Добър ден, аз съм Петър Дренчев. Днес ще се запознаем с някои уловки в полуоткрити позиции. И така да започнем играта. E4, C6, D4, D5, кон C3, D по E4, кон по E4, кон D7 и сега да поставим уловката дама E2 и на естествения ход кон Г на F6, черният цар става с кон на D6 мат. Правилно е вместо кон Г на F6, кон D на F6. Да се върнем вместо хода дама на E2, да изиграем друга уловка. Кон на G5 и на H6, кон E6 и отново сега е слабо F по E6 поради хода дама на H5 шах, G6, дама взима по G6 мат. Друга уловка отново в Карукан е на D4, D5 да изиграем хода E5, офицер F5 и да изиграем хода H4. И ако изиграем невнимателния ход E6, ще загубим фигура след G4, офицер E4, F3, офицер G6, H5 с фигура в повече. Правилно е четвърти ход H5. Сега да се върнем на хода E4 да изиграем скандинавска D5. Е по D5, дама по D5, кон C3, дама 5, D4, кон F6, офицер на D2, дама на B6, да изиграем кон F3 и сега е много слабо дама по B2, поради хода топ B1, дама A3 и кон B5, черният му искаме дамата на А3 и плашим кон по С7 шах топ. На дама по А2, кон по С7 шах топ. Отново с печалба. Да се върнем на още една уловка в защита Уфимцев. Е4, Д6, Д4, кон F6, кон С3, Г6, кон F3 и сега черния, ако изиграе невнимателния ход кон Б на D7, след хода офицер C4, отново продължи непоследователната си стратегия с хода офицер на G7, тогава ще последва офицер взима на F7 шах. Това е типова жертва, с която след кон на G5 много фигури може да провиснат. Жертвата е желателно да се вземе цар по F7, кон G5, цар G8 е единствен ход, кон E6, дама E8, кон по C7, дама D8, кон по A8 и сега ако искат да не вземат кона с B6, може да последва варианта дама E2, офицер B7, дама C4 шах, D5, дама на C7 и на дама A8 ходът E5, висят и двата коня на F6 и на D7 и белия ще остане с материал в повече. На хода офицер на G7 трябваше да се избира най-добрият ход е кон на B6, за да няма никакви жертви. Благодаря за вниманието.